Здравейте всички от VBOX! Това е епизод на GTA тройката за The Base Gamers TV и в който пак ще изпълним една мисия и ще вземем тази кола. Що за кола? И така... Снимам за The Base Gamers TV, както казах. И то е това. Няма какво да кажа толкова. Бухалката. Абе, що се качваш веднага, бе? Така... само се регала. Добре, да стигнем до... едва го видях. Да стигнем на мапа, дето това. Квадратчето е там. И те па толкова ли са тъпи, бе, че 2001 толкова ли изостанало ги е било. Момент, че аз тук се регава постоянно с колата. Ето. В опасното здравата падна. И тук трябва да убием тоя. Да, убихме го. Така... С тия съм се регавил, бе. Хопа, правят ми се грипа днес. Много. Не. Това е там. Какви ги върша? Отречена работа. Потрошихме колата. О, не. Отново ли, бе? Добре, видяхте на какво усрах това колата. И това беше епизода, дано ви харесал. И очаквайте следващия утре, ако не ме мързи. Довиждане!